няма фирма. Първо, няма отказ. Второ, ако знаеш да си струва, да напусна цифта, има вибрации, вълнообразни вибрации. Значи е това най-прецизната работа на инженерите. Да фанат точно вибрацията, когато излиза в центъра. Да. Ако го фане в горния край или в долния край, все ще разсейва патроните, куршумите. Значи фанат ли за това, някои даже ни опират в положите, имат специални пръсти да изолират. Да се фаниш цифта и да страниш, пак ги е. И стреляш три патрона, като се навлея и пак ги е. Значи има хиляди неща, които влияят на един изстрел. Перфектно, далечен, специално боеприпаси, вятъра, температура, всичко ти е работа, да събереш, а ти е вибрация и ти правим за нашата топка. И тогава ще стане перфектно, ние ще спрямем, какво чарство е. Далеко става.